Как изглежда София през всичките 3000 камери, разположени в града? Екипът на TV7 беше в новия оперативен център на общината, откъдето при евентуално бедствие ще се ръководят действията на екипите. Ето така изглежда новия оперативен център за управление при бедствия. Тук е разположено и таблото, на което се виждат излаз към всички 3000 камери, разположени в столицата. Ако възникне бедствена ситуация в столицата, тук ще се съберат експерти и кметът на София. През останалото време центърът също ще работи и там ще се приемат и обработват сигнали. За по-ефективна работа в кабинета са монтирани няколко табла, които отчитат случващото се на различни места. Например, ето тук се получават сигнали, когато в даден квартал има някакъв проблем. За целта служителите на реда ще получат тези специални гонзоли, с които в реално време ще могат да изпращат снимка от мястото на происшествието. Мобилните екипи вече от януари месец ще разполагат с тези устройства, които са смартфони, които снимат даденото нарушение на критичната инфраструктура или дадения проблем. След което ще изпращат снимките тук. Как действа системата? Например, ако в даден квартал е паднало критично количество сняг, което пречи на движението на колите, всеки полицай, който е наблизо, ще може да изпраща снимка до центъра. На ето тази карта сигналът се появява веднага. Обозначено е точното място, а сигналът свети с определен цвят. Всеки отделен цвят е код. Жълто за проблем на пътя, червено за паднало дърво, черно за свлачище и така нататък. Благодарение на камерите на екрана в съседство може да се види мястото. Заради видеонаблюдението и престъпленията са намалели, категорично са от общинска полиция. Около 70-80% са намаляли унищожаването на общинско имущество, престъпленията извършени, кражбите, побоищата, да речем, в обсега на видеонаблюдението. Друго табло отчита всички сигнали, получени на телефон 112. Един човек току-що е съобщил, че все още работи уличното осветление в някои от кварталите в Хаджи Димитър. Точно така, господина не знае, че когато улично осветление работи по профилактика на уличните стълбове, трябва да е включено осветлението, за да смени крушките, иначе няма как да види коя от тях изгоряла. Съответно е научил сега. Когато сигналът от телефон 112 е такъв, че трябва да се действа веднага, идва в помощ поредното чудо на технологията. Тази карта е свързана с специален маркер. Работата с него е опростена, но много ефективна. С маркера се очертава района, в който се е случило происшествие. Софтуерът разпознава мястото и изважда на секундата всички телефони на експертите, които могат да помогнат. Този район, примерно, където е проблема, тук веднага може да се види кой е отговорен дежурен, коя е фирмата за почистване, кои са хората, ето в този район, на които трябва да се звъни.